Това е една история за едно момче от село Балша, което с 14 сребърника в джоба стига до Русия и става един от най-големите търговци в Европа. Необразован, лишен от възможността да учи, Иван Денкоглу става основен дарител и радетел за образованието на българите и най-щедрият благодеятел на София. Натрупва състояние от търговия с сибирски кожи и банкови операции и не жали парите си за всеки буден сънародник, който иска да се изучи. Дава стипендии за Московския университет и Ришельовския лицей в Одеса. А единственото условие към нашенците, след като получат дипломите си, да се върнат в родните си места и да предават знанията нататък. Годината е 1781, последният ден на месец ноември. В семейството на Нено и Мария се ражда момче. Дават му името Иван. Домът им е в малкото софийско село Балша. Нено Денков, бащата на Иван Денкоглу, е шивач. И за да осигури по-добър живот на фамилията, взима жената и детето си и се премества в близкия град София. Легендата разказва, че още невръстен бъдещият предприемач започва да помага в работата на баща си. Родителите му обаче са болнави и не след дълго баща му умира. Майката остава вдовица и тогава вече тук възникват няколко хипотези. Според едната, той е бил даден да слугува на един хан тук в София. След това заминал за Румъния с група търговци и оттам се прехвърлял в Русия и така нататък. Но най-достоверно се оказва предположението, когато Иван, бъдещият Денкоглу, остава сирак, майка му решава да го изпрати при техен роднина, близък роднина, който е бил калугер в Търновските манастири, който да му помогне, дето се казва, дори да го уреди да остане в някой от манастирите. Майка му не е била образована и съответно не са разполагали със средства, не са били заможни. Имала само 14 сребърни монети, тогавашните парички, с които го е изпратила в Търнов. Казала: сине, това са последните пари, които имам, давам ти ги, отиди и с тях направи каквото трябва да направиш, но да станеш поне човек. Тази майчина заръка, това майчино послание, фактически Иван Денкоглу го изпълнил блестящо. Замина е за Търново пак с пътуващи търговци, защото се предполага, че той е бил някъде 12-13 годишен. И вече по неведоми пътища от Търново се прехвърля в Румъния и от Румъния отива в Русия, по-точно в Украина. И стига до град Нежин. Там започва работа като първо слуга, след това дребен търговец, за да стане почетен гражданин, почетен член на тамошния СНАВ. В Нежин по това време живеят около 12 000 души. Градът се намира на кръстопът, където се пресичат търговските пътища между Полша, Османската империя и Москва. В него живеят и работят руснаци, гърци, българи, евреи, турци, персийци, германци, поляци. През 1675 година гръцките търговци основават там своя колония и започват интензивна търговия с вълнени стоки, платове, злато и сребро. Дори имат свой съд, църква и училище. През първата половина на 19 век Нежин вече се превръща в образователен и научен център. Иван Денкоглу се принудил да научи гръцки език, освен това и руски език, и помагал при някои богати търговци. Постепенно, като се казва, навлязал в занаята, сам е започнал търговска дейност. Не е имал възможност да получи някакво сериозно образование. Доколкото се съди, неговото образование е било от порядъка на тогавашното килийно училище, т.е. да може да чете, да си прави сметките.
Иван Денков остава при гръцките търговци в Нежин няколко години. Тогава добавя към фамилното си име и частицата Огло и става известен като Денкогло. Там се научава на занаят, доказва и своята лоялност и коректност към партньорите си. На 40 годишна възраст вече е голям предприемач с значителен капитал от близо 100 000 златни рубли. Следващата му стъпка е преместването в Москва. Премествайки се в Москва, се специализирал с търговията на ценни, доста скъпи сибирски кожи от сребърна лисица, вълци и така нататък, и натрупал доста значително състояние. Това преместване в Русия става някъде около 1830 година, където по това време са учили някои българи. Има информация, че той е помагал на страшно много българи, в неговата къща събирали български младежи, които той е помагал да учат. Той придобива състояние, но в него остава усещането, че му липсва образование, че му липсва знание. И именно в Москва, в неговото жилище се превръща в едно културно средище. Там той общува с интелигенти, с учени, с изследователи, с видни политически дейци. Попада и под силното влияние на Васил Априлов. И Априлов вижда в негово лице един бъдещ меценат на просветното дело в българските земи и го убеждава, че трябва да помогне за възраждането и то просветното възраждане на своя поробен народ. Той организира в Русия към Московския университет фонд за подпомагане образованието на млади българи. Същото прави и в Одеса, в Решелевския лицей. Като единственото условие, което той поставя след придобиване на образованието, тези хора да се върнат в родината си. И Сава Филаретов всъщност е прекрасен пример за това, защото той завършва историко-философския факултет в Московския университет и се завръща и служи на България с знанията, с уменията и квалификацията, която той придобива благодарение на Иван Денкогло. Той е бил негов стипендиант. Предприемачът от село Балша отпуска първите помощи за студенти в 1834 година. Тогава учредява фонд от 15 000 златни рубли. Сметката е организирана така, че всяка година по нея се получават лихви в размер на около 500 рубли. Достатъчно голяма сума, за да се плати обучението на един младеж. С пари на Денкогло успяват да се изучат видни български възрожденци. Първият е юриста Никола Михайловски, който през 1881 година става подпредседател на Държавния съвет на Княжество България. Денкогло е изключително интересна личност, за жалост позабравена. Раковски пише до Денкогло през 1857 година, в което той го нарича благодетел нашего рода. Работейки по историята на катедралния храм Света Неделя, от една от църковните кондики откривам, че голяма част от църковните дрехи, одежди и църковни утвари, т.е. предмети, на една страница в кондиката са записани, че те са дарени от Иван Денкогло. Но не е посочена точната година. Предполагам, някъде това е края на 30-те години на 19 век. Той идва тук и дарява страшно много пари за постоянно училища в Габрово, постоянно училище в Свищов, в София, за черкви при ударения. Той е един дарител с голямо сърце. Друго добро дело на Иван Денкогло е свързано с образованието на децата в София. Градът, в който е живял като малък с родителите си. Първото му дарение, което той прави, е през 1840 година, когато купува доста книги, географски карти, един голям глобус и ги изпраща по свой доверен човек за училищата в София. За съжаление, тази пратка не можела да пристигне на място, защото пътувала с един руски кораб Нева, който, навлизайки в Босфора, потънал на 20 ноември 1840 година
И в едно от писмата си Денко Глу съжалява много за това нещо, че пратката не можела да пристигне, но най-вече съжалява за човека, който придружавал тази пратка, защото той загинал, удавил се в морето. И като пише това писмо на Април, той казва: човека не мога възстанови, но дарението си ще възстановя. През 1840 година в двора на църквата Света Неделя в София, в стара къща, се помещава Килийното училище на града. Там преподавател е само самоковецът Захарий Круша, който прави проект за разширяването му и моли владиката Паисий да намерят средства. Най-големият дарител за това ново училище е бил самият Иван Денкоглу, който изпратил на Софийската църковна община 30 000 грош. Това е една огромна сума за онова време. Говоря за 1849. Софийският митрополит Паисий, за да не остане назад, той дарил пък 20 000 грош. Също доста значима сума. А от софийските еснафи и търговци били събрани някъде около 6800 грош. Тази цялата сума от 58850 гроша започнали строежа на това училище. Официалното откриване на училището се забавя, защото искат на тържеството да присъства и най-големият дарител – Иван Денкоглу. Той приема поканата, но 8 години по-късно, за първи и последен път предприема пътуване до родната земя. 60 години след заминаването си за Русия. Благодетелят вече е на преклонна възраст. Навършил е 76 години. В спомените си за него стипендиантите му пишат, че нито за миг не е преставал да милее за родното и ценностите. Вярвал, че когато културата и образованието се развиват, народа също ще бъде в подем. През есента на 1857 година Денкоглу и възпитаникът му Сава Филаретов заминават за София. Минават през Санкт-Петербург, оттам се спускат надолу, минават през Берлин, през Виена и пристигат в София. Сава Филаретов в едни свои спомени пише, че много ми се щеше да останем, да поразгледаме европейските столици, ама Денкоглу каза: бързаше. Не му се гледаха тези неща, той искаше да види своят роден край. И на 7 септември 1857 година Денкоглу заедно с Сава Филаретов пристигат в София. По това време България все още е под турско робство. Затова на официалното откриване на училището са поканени софийският управител Хасан Тахсен Паша, военните Осман Паша и Сюлейман Паша, както и австрийският консул в града. И така, това училище на Денкоглу тогава, 1858 година, се разраства, става, дето се казва, и класно училище. Неправилно четох в разни статии и сайтове в интернет, че Денкоглу дарил средства и направил девическо училище. Девическото училище в София фактически е открито и сента на 1859 година, Денкоглу няма нищо общо с него. Той е открито по инициатива на Сава Филаретов, който изисква за учителка Неделя Петкова, баба Неделя. Димитър Трайкович, който е македонски българин, женен в София, също преуспял търговец, той пък дарява място и къща, в която се открива това девическо училище. През 1865 година в София идва Митхат Паша, който посещава български и турски училища, разглежда ги и накрая заключава: тази рая скоро ще се освободи. Тоест, той е разгледал двете училища, и на Денкоглу, и девическото училище, и е стигнал до извода, че организацията на учебния процес, начинът по който са устроени тези училища, е на много високо ниво. При единственото си завръщане в родината, Денкоглу идва с много пари, от които дарява на църквите в София, на действащите по това време 7 храма по 100 сребърни рубли, а на новостроящата се катедрала Света Неделя 2500.
В 1907 година Пловдивското издателство Христо Геданов отпечатва книга за дарителите на българското образование. В нея е разказано за повече от 100 възрожденци, които не са жалили своите пари, за да помогнат на будните си сънародници. Сред тях е и Иван Денкогло, който не само приживе, но и след смъртта си продължава да дарява. Според завещанието му, повече от половината си богатство той раздава за обучение на своите сънародници. Той умира от сърдечен удар през месец май. Спори се дали е 13 или 16 май 1861 година в Москва. Четейки завещанието, понеже не се знаеше какво е семейното му положение, аз виждам, че той фактически е имал два брака, от които има две дъщери. Защото на едната каза така, на дъщеря ми, еди коя си от първия брак оставам, еди колко си пари. На дъщеря ми от втория брак оставам, еди колко си пари. На мои кръщелници. Значи, той е бил кръстник на разни други, така 5-6 деца, остава и други пари. В завещанието на Денкогло се чете: за училището 10 000 рубли дарява библиотеката си и печалбата от издадените от него книги. На Сава Филаретов 2000 рубли, за стипендии в Москва 17 000 рубли. Тоест, в самото му завещание той е описал за какво искат неговите средства да останат. Бил и изключително дълновиден, защото в завещанието си той оставя немалко средства, с които след това се подпомага изграждането на ново училище след пожара. През зимата на 1880 година, през нощта, изгаря от забравена печка на втория етаж. А втория етаж, както казах, е бил дъщен. Това е описано от един учител, чийто брат също е бил ученик в това училище. Даже братът казва, че още през деня, преди да се тръгнат, видяли от дъски, между пукнатините на дъските да излиза пушек. Казал е на учителя и той донеса една кофа и налял вода там. Обаче това било превантивната мярка, а през нощта училището изгаря. Средствата за класното училище в София са внесени в Търговска банка в Санкт-Петербург. Когато то е изпепелено, Софийската община тегли от сметката, за да построи ново, но не в двора на църквата Света Неделя, а в района на днешната съдебна палата. 12 години по-късно и тази сграда вече е малка. Затова е построена друга, която и до днес се намира на улица Петър Парчевич, 43. 127 училище е най-старото училище в София. През годините, ако тръгвам да ви изброявам колко много промени са се случвали в училището, няма да ни стигне времето. По време на война полеви болници са били изграждани на територията на сградата. С идването си в София през 1857 година Иван Денкогло донася 1176 тома книги за училището. Дарението му е изключително ценно, не само като стойност, но и като съдържание на заглавията. След освобождението по предложение на общественика Михаил Боботинов, с тях се поставя началото на Народната библиотека. Книгите на Денкогло са били на руски, на английски, на немски, на сръбски, на латински. Само една книга е била на български език. Много интересни заглавия в областта на природните и на хуманитарни науки с акцент в медицина, физика, математика, философия, също така езикознание, произведения на руски и западноевропейски класици. В началото книгите са предоставени временно от училищното настоятелство на Народната библиотека. През 1882 година директорът на библиотеката Васил Манчов информира министърът на образованието, че при него има 3 съндъка с книгите на Денкогло. Така започва одисеята на Денкогловската библиотека. В годините започва да се води една дискусия за това доколко тази библиотека трябва да бъде в училището или в Народната библиотека, къде е нейното място. Кореспонденцията за книгите на Иван Денкогло се води близо 40 години.
Трите съндъка постоянно се местят от едно място на друго. Стигаме до декември 1884 година, ето, с този документ, в който Васил Стоянов вече, ето вижте и печата, заявява, че е дошло време да бъдат предадени тези документи на настоятелството на училището. И някъде в края на 1884 година на практика тези документи отново се връщат в училището. През 1919 година тогавашният директор на Народната библиотека Стоян Чилингиров посещава училището и намира книгите на Денкоглу непокътнати в съндъците. Затова иска от министъра на просветата да му позволи да ги върне отново в книгохранилището. Не разполагаме с такъв отговор, но предвид това, че във фонда в сегашно време има книги от Денкогловската библиотека, вероятно е имало някакво положително развитие. Тя не е в пълния обем, в който е описа, по съвсем обективни причини. Няколко пъти се е движила между училището и библиотеката и всичко това е довело до загуба. Много ми е тъжно на мен да споделя, че за съжаление нямаме ние нищо тук. Мисля, че в Народната библиотека са се запазили ценни книжа. Не само за училище и църкви мисли Иван Денкоглу, когато пристига в София. Той мечтае да се срещне със своите роднини и за това посещава и родното си село Балша. Легенда се разказва, че търси роднини, за да им помогне финансово, но те помислили, че идва да търси имот, земя, като наследник, и се избягали и се скрили. И той с тия пари дарява да поставя училище в село Балша. С голям зор, с голяма мъка той намерил фактически негови далечни роднини, деца на негов чичо, девойка, която предстояло да се ожени, и нейния брат, като на девойката той дал 100 сребърни рубли и казал да го посети пак, докато е бил тогава в София, за да й даде още пари. Но тя по не знам какви си причини, времени ли намерила, какво се замотала, а той съответно и не стоял много, стоял 10 дена, си заминал и тя не отишла втори път. А на нейния брат фактически нищо не дал Денкоглу, защото той бил така, дет се казва, психически неуравновесен и не му гласувал доверие. В завещанието си оставя 5000 рубли за най-бедните момичета в София. Тези пари са дадени в църквата, за да може всяка девойка да има по 100 лева като зестра, когато се омъжва. Други, 2000 сребърни рубли, заделя за откупуване от затвор на мъже, прибрани в тъмница за неплатени дългове. На 14 септември 1858 година София е разлюляна от страхотно земетресение, при което от 24 джамии само на 5-6 останали минаретата. Всичките други били срутени. Това земетресение е било доста продължително. То продължило цели 11 месеца, като земята непрекъснато се тресяла, но с по-малки трусови, не като първият, най-разрушителният. Даже при този разрушителен трус, строящата се катедрална църква Света Неделя пада част от нейния сот и убива един майстор. Сава Филаретов информира Денкоглу, който е в Москва, за това страшно земетресение. И Денкоглу, трогнат от това нещо, изпраща в помощ на Софийската община 4000 оки брашно, което се равнява на 5 тона и 150 кг брашно, което училищните настоятели да раздадат на пострадалото софийско население. Паметта за този велик българин Иван Денкоглу постепенно избледнява. Когато чуят Денкоглу, софиянци обикновено се сещат за онази малка улица в центъра, която е много близо до съдебната палата. На същата тази улица в порутена сграда е и читалището, кръстено на него. Но от 1839 година до днес в центъра на София е училището, което той е основал. И може би неговите възпитаници са малкото българи, които знаят за примера на възрожденеца Иван Денкоглу.